Виж тази рисунка? Виж тази рисунка? Виж? Не виждам никаква рисунка. Той го каза, не бях аз. Баба, той го каза, не бях аз. Не бях аз. Ако кажеш още един път е това, ще те набия. Ще те набия. Чуни ме. Чуни ме. Да, чухте. Добре. Днеска ще скачаме с моето истинско говорещо коточе. Нали това ключикето? Добре, сега. 3, 2, 1. 3. Да скачам от бюрото до леглото. 3, 2, 1. Ау! Мамо, това ме заболя. Добре, скачи ми аз. Не, няма да стане. Заболя ли те? Да, но мисля, че сега си щупих лапата. О, не, това е Фокс. Бяга! Да? Вижте. Това е Фокс. Не, това не е Фокс, това е мъдра. Искате, Бобо? Искам да те сепна нещо. Здравейте хора, днеска с моето истинско коте, с моето истинско говорещо коте, да се обадим на Фокси. И така, да започваме. И това е iPhone, знаете. Обаждам се. Така. Ама Фокси, да. Видях ли? Видяхте ли? Той си е направил париков. Скри се. Не. Макс, тук Фокси. Тъп. Тъп. Фокси. Траска ли за този Фокси? Трябва да се скрида. И трябва да снимате как изглежда. Ето го Фокси. Ама той не вижда на тъмно. Той не вижда на тъмно. Ние сме на тъмно. И край на клипчето. Хайде да го видим.